И здравейте на всички, които ме гледат, аз съм Dark Hunter BG. Днеска снимам хак за Steam. Нека да включим Steam, да ви покажа. Така. Значи, нали ги виждате тези две игри, може и други различни. Сега съм така да го свалям малко. Така. Влизаме в папката с хака. Ето пускате и това. Steam Picker, нещо си там. Така, изпълни. И сега да ни го включим. Така. И виждате, тук има най-различни игри. Значи, ни изберем си някаква. Каква да е каква. Ще изберем Team Fortress 2. Изпълни. И цъкате и това ключе или какво там, катинарче. И, значи, ако искате да си ги рестартнете, ако сте ги попълнили всичките на 100% и искат да си ги върнете, нали, отново да правите тези мисии, цъкате Reset, да и готово. Сега малко да поизчакаме. Така. И, значи, ето, няма нито едно не от тях попълнено. И сега пак искаме тук и Store. Тук и да рестартнем. Ето. Всичките са попълнени. Значи не само на Team Fortress 2 става. Ще ви покажа и на интернет. Така. Цъкаме Reset. Аре бе. Ето. Да, и готово. И ето. Значи готово е. После пак цъкаме тук. Аре. И сора така. Окей. И да. Видяхте, че хака действа. Ще има линк към него в описанието. Дано да съм ви помогнал. Чао!